Госпожо, как се казвате ви? Казвам се Деница. Откъде сте? От София. Да. Преди малко ви направих и рисова диагностика. Точно така. Точна ли беше? Абсолютно. Всичко точно? Абсолютно всичко. Точно това, което съм имала през годините като оплаквания и съм ходила на редица лекари и специалисти, но всички казват, че съм абсолютно здрава. Но тук открихме всичко. Абсолютно да. Добре. Проблема, който ви притесняваше, беше бучка на гърдата. Да, изпратиха ме специално при вас, като ме увериха, че наистина ще ми помогнете и вътрешно, така интуитивно за себе си знаех, че мога да ви се доверя. Аз обещах, че ще излекуваме бучката. Изчезна, да. Няма я след процедурата, която ми направихте. Добре, преди процедурата ние проверихме бучката. Тежите си беше тук, да, нали? Преди процедурата имаше бучка. Сега няма бучка. След процедурата бучката изчезна. Да. Сигурна сте? Убедена съм. Олекна ли ви? Олекна ми, да. И психологически ми олекна. Добре. Може ли да кажем на хората, че тук може да се излекуват бучка? И не само бучка, мисля, че може да излекувате всичко. Много неща. Да. Добре, да не казваме Хайде всичко. да не е всичко, добре, но доста много неща. Но, факт, бучката е няма. Бучката е няма, да. Болката в рамото ми е няма. Болката във врата ми е няма. Свободата на движение е друга. Имам я, да. Стойката е друга. Стойката ми категорично е друга. Сина ми даже миналата година сподели, че съм започнала да се изкривявам. Да, но сега не е така. Сега не е така. Аз благодаря за този запис. И аз много ви благодаря за всичко. Трябва да го имам за доказателство. Може да го ползвате. Да. Благодаря, че ми разрешихте да го ползвам. И аз ви благодаря, че помагате.